посветена на всички художници, български художници, които живеем и творим извън България. Извън границата името символизира не само това, че сме извън границата на родината, всъщност и това, че всички ние като творци винаги се опитваме да надхвърлим, да прескочим някакви определени граници. Изкуството руши всички ограничения и е посветена тази изложба на всички художници, които всъщност търсят нови светове. Нови светове извън ограничения. Духовен, културен, всякакъв смисъл. Много благодаря на всички участници в изложбата, които се съгласиха да участват. Трудно се свързах с някои, но все пак сме 18 автора с по 2 картини, т.е. 36 картини участват в тази изложба. 3 от авторите са в Германия, всички останали живеем в Америка. Към изложбата има каталог, който можете да го намерите в Амазон. Ето там съм поставила едно копие. Забравих да го взема, за да ви го покажа. Така че отново благодаря на всички участници и се надявам изложбата да ви е харесала. И сега да дам думата на някои от участниците в изложбата да кажат 2-3 изречения как им се сторила идеята, защо са харесали темата извън границата. Като цяло извън границата за мен беше много така естествена тематика, понеже винаги съм се чувствала извън границата, независимо в каква държава съм. Според мен всеки автор се чувства по този начин. Когато си верен на себе си, идентичността си или търсиш в някаква посока, съвсем естествено е да прекрачиш граници. Понякога е добре, понякога не се получава, но всичко е опит. Извън границата ни притегля. Абсолютно, да. Ваня, благодаря ти. Как приемате темата извън границата? Интересно е, просто до сега не съм участвал в такова нещо. В виртуална изложба или в извън границата? И извън границата и виртуална изложба. Хайде, само виртуална изложба, да кажем. Такова нещо, виж, тук е много голям салон за разлика от другите места. Всякъде може да се направи по-голям. Целият свят е салон. Да. И лесно се закачат работите. Да, лесно се закачат. Да, лесно се закачат. Така че има предимства. Да. Ванче, беше ли предизвикателство? Да, изложбата е чудесна идея. И аз не съм участвала да се Аз съм. Много ми интересува.